Здрасти хора, аз съм Волсън и днес ще играем пак в Острова. Здравейте хора, аз съм Градабъл. Аз съм Миро 07. Не, да се доста видя. Това стая потрепеница на спална. Голяма трепеница става. И те се правят на яки. Да. Абе, колко време ще е клипа? Откъде да знам, максимум 10 минути. Окей. Много. После веднага ли ще го качиш? Да. С колко фпс си? Да, знам. Аз съм на цял екран. Ту. Да. Попаса. 30 попаса. Админът. Я съм тук, бе. Брат, си ми тук 3. Вие, да. Искате ли да направим мини евент на спаун? Айде, и да даваме един диамант, примерно, нещо. Аз ще дам освен 5 даймонд. Аре, аз ще Аз се направя... разставам айрон. Правам... Стъкло, златен къши, малко прах и 2 десет, 3 десети. Чакай. Ще ме убият! Фак. Ком. Не мога да убия! Ей, на едно сърце съм. Леле. Бати лъкера съм. Идвай! Аз съм Оле! готова. Дай, 3, 2, 1. Ооо! Погини самият айрон! Уху! Малко стъкло. Абе, парзоле, я казвам! Сега намата на килбата, нали? Сега малко форверк. Нази, на сици. Къде имаш айроната? Мамам, 2 стака. Ти снимаш ли още? Никак. Ей, аз ще направя едно евентче, бе. Секунда да видим какво да раздадем. Там най. Ще дам leaves. Ще ни трябват ли? Ще ни трябват големи ланя. Аз дам колка на котада. Айрон ще ни трябва ли, бе? Не, аз гол да го фърлям. Ще го фърлям. Айрона, аз ще го фърлям. Ще фърлям... Айди едно дайма до души. Какво си намерях добре неща? Ще фърлиш ти, бе, си фърлив. Как не те е срам да фърлиш? Между другото, аз вече съм с фул каска, фул айрон каска и с фул айрон броня. Уау! Шампионски парзоли са това. Айра. Ба, понеже умрях и експито ми го няма. Фак. Аз съм дал айра. Да. Чакай аз да дойда, бе, чакай ма. Айрон, дайте ми. Преди че свършиш, докато дойдеш. Вече имам 5 айрон. 2 часа минаха. Това е айрон, бе, това скока ли? Не, бе, имам 5 айрон. Вина. Ето айрон. Гледай как се бият като... Се изтрепат. Аз почвам да дига малко XP, защото нямам XP. И кога ще качиш клипа в YouTube? Да, знам. 20-30 часа. Много по-много. Като се конвентира. Ма сега не говорим глупости. Да гледаме ко прави Лоус Инкилер Кул. И защо смени името с Инкилер Кул? Това знам какво. Килърко? Къде си, бе? Я ма засними как бият
тия нещастници тук. Чакай. Прасетата. Нещастниците. Не бияме нещастниците. Кой ще му каже нещастника? Да носа чувам по-добре. Не знам що, но ми аз слаб гласа нещо. Ето как ще гледате, как ще видя тос. Килърко, ела пред хома да изиграем един бой. Какво аз бях? Аз съм... Аз ще изтрипай на двамата. Ай, ела. Не. Страх ме. От първия път отиваш, нали знаеш? Ще отивам аз. Добре, ай. Кил аз при Енвил. Вижте хора, аз колко съм силен. Ще коментирате. Ай, Ще видите. Колко е? 3, 2, 1. чакай бе, чакай, не ме би, чакай. Уви го, те му вземи, айде ми ти му зад. Така. Пък бе. Не ми взима айтемите. Взимай му ги, бягай. Убих го. Оле. Ди, да, бях за. Тук са ми айтемите. Айде пак. Чакай, Пак да Кил. Чакай, скоро. Чакай много. Ама сложиш ли ти нещо, аз с дъмато не мога да бия бе, човек. Стига бе, човек! Искам едно нещо да се направя. Как да видя колко кила имам, ба? Къде да видя колко кило имам? И аз колко да видя? И аз колко кила да видя? Нещо да видя, какво да видя. Окей, сега, айде. Вълна. Една песничка, то е много лесничка. Не. Една чудесна песничка. Щеш да е яко, ако има емералд. Подари Броня. хубава ембле. Абе, щеш да бъде ако Емералд Плейт. Да. Или Iron Look. Това ще Лойци тук малко, лойци. е великолепно. Ти Или мене не, ще ме биеш, ти мене ще ме биеш. аз как да има снайперки в Майнкрафт. Ела тук. Малко побягам. Болива! Дали ще го настигна? Да! Но, удари го само. Так, ватката 54. Нали пусна хака, Ай, не ларпцес! Взема Олимпията и ще разкърта. Ай на лапцес. Къде е това, бе? Кой е това? Лапцес. Ларпцес напиши. Олимпия. Айде бе. Аз няма да взема Олимпия, по-силно да видиш. Лазех бе Олимпия, бе. Майко. Това супер готино бе Олимпия. Един трол ме уби! Ма какво трябва да правим на това, бе? Аз тук не знам какво се прави. Трябва да са би. Аз взех АК-47. Има ли джъмп? Няма. Очето видя ли го? Има варп джъмп. Като ги кърчи. Някакъв друг с... Как да се махне от тук? Аз ще ходя на джъмп. Трябва да иш на кино и тогава. Какво? На кино, ага. Ясно, Кой го уби? ай вече съм на кино. И мен кой ме уби? Уърф. Някой има ли скайпа на тоя бирчо? Къв той е? Аз всички да ги тръпа на лапцес. На бас. Трепиш ги ти. На бас. Аз съм на джъмпа. Чувай си на джумпа. I love jump. Трепиш ли пати, бе? Нека един си кара ги вълнираме. Ган. Убих те! Ганото е, че на джъмпа не може да се чиитва. Добре, при нас също така не мога да мина някои неща. Тролчето много е слабо, да знаеш. Не! Гай ти трума, майна! Ама не си падне хваташ. Ама гъд джъмпа е гаден. Погаден е от теб. Yes. Майко, аз ви кривам, мън. Ларп... Кой идва на ларп влак? Това се Там прави има пак там. един голям... Там има един голям... Има един голям слайм. Ма как да пише върх влак? Няма ларп влак, пишете спални, бягайте, пазете си живота. Ай, бе. Идни нум. Аз Team Dihome. Всеки си къде си бърка в стата. Мисля, това да е епизода.
Концилата от една. Качко,